Снимаш ли сега или така? Снимам. Значи това тук е в гаража. Това не е гаража, това е хладилника ни. Гаражният хладилник. Тук има мастика. Тук има една умяла от мастика. Тук са такива неща, които много рядко влизат в употреба, затова ги слагаме тук, почти когато не ни трябва. Тук е зареждането с пак най-необходимите неща. Които също много рядко ви трябват. Не, те трябват по-често, но с удоволствие идвам до хладилника. Тук в ляво вече всъщност ни е келера. Това ни изпълнява ролята на мазе или как се казва. Не е мазе, ами кале. Тук са ни нещата, които още по-рядко влизат в употреба. Сега ще го опитаме това за употребиме за малко. Да, има и такива неща. Аз и тук много обичам да влизам, защото много рядко ги употребявам, но често. Така. Тогава, че влизаме, тук имаме една врата. Това е другата врата, която излизаме навънка към задната част. Че няма светлина. И отваряме към задната част на къщата, всъщност. Тук какво има? Тук е едно място, което за нищо не се използва. Всъщност това място за нищо не се използва. Това е изток. Тук изгрява слънцето нагоре. И затова цялата част това не е използваемо, защото не знам за какво се използва. Почти никога, когато има голяма жега, тук е много приятно да седне човек. Това тук долу е кладенеца. Тук отдолу черпим вода. Черпим вода, от тук слиза една сонда на 25 метра дълбочина. Черпат гости с вода. Черпим гости с вода. Мога ли да попитам нещо? Да. Нещо, че ще влезе в записа. С лук и босилек става ли или само с босилек? Става. И с лук и с босилек? И с лук и с босилек. Прекъснаха Лук и босилек. Прекъснаха за нещо хубаво. Това е чешмата, а това е един камък. Този камък има функцията да държи чешмата в равновесие. А от тук пускам водата, с която ни трябва да опръскам обектива. Това е водата, с която да появаме. Тази вода е свързана директно с кладенеца и не минава през водомера. Това е разрешено, не е забранено, когато ги използва за поливна цел. А останалата вода е свързана през водомера, където плащаме данък за това, макар че е собствена вода и кладенец. Сега, Жонец, ако обичаш, до тук, това е чакъл, този чакъл до тук е местото ни. И от тук нататък беше предвидено да е път към тази ливада. Но така или иначе го сложих чакъл и сега се го използвам за собствени паркиране или за собствени нужди. Не беше нужно да го правя по този начин, но го направих, за да бъде чисто и като ходим тук да не носим кал. Както казахме, от тук изгрява слънцето и това е така малко по-пренебрегнатата част от двора и от къщата. Защото тук слънцето е точно. Защото тук е слънцето, аз съм слънцето всъщност. Аз така изгрявам и тук е източната част. С това слуша музика. Понеже вече не ми се слуша какво говоря, слагам тези слушалки. Сега мога да говоря, без да слушам какви глупости разправям, само вие ще ме слушате. И така продължаваме разходката. Това местото свършва до тук. Тук напред се казва женската ливада. Това значи от тук пред мене всичко това е женската ливада. Но по-добре окосената страна. Отзад е мъжката ливада. По-добре окосената страна. По-добре окосената страна е мъжката ливада. Днеска бъдеше окосена, благодарение на режисьора и оператора на това предаване, Георги Зюмбюлев, който окоси тази мъжката ливада. Мъжката ливада се казва мъжка ливада, защото е косат мъжете. Женската ливада се казва женска ливада, защото е косат жените. Или в този случай жената Милена. Някой път има проблеми, когато мъжката ливада окоси няколко рози без да иска. Днес окосих от женската ливада няколко рози, затова имам наказание, което няма да го споменавам в този репортаж. Сега, от тук нататък
както виждаме, слънцето е в тази посока. Не мога да снимам нататък, защото... Не може да се снима, защото слънцето в Ще се момента опитам, ама- залязва и е на запад. Не, става. Може да снимаш само ореха. Ореха и сянката на ореха. Майко, както ти казвам, за тук прави ореха една много хубава сянка. И тук сядаме много често, когато е жега. Ето сега съм в сянката и това е истинска оригинална орехова сянка. Орехова сянка, която не е никакво менте. И тук, когато е жега, най-добре е тук човек да се скрие. Това е тази прословута Стена. каменна, плача. не мога да кажа китайска стена, не мога да кажа и стена на плача, но стена ни струва малко повече пари, обаче повече работа върши, отколкото разноски дали. Това беше едно от малкото ми неща, които направих, че си позволих да я направя. И от тук сега е южната страна на къщата. Тази страна гледа на юг всъщност. И отгоре солара черпи. Отгоре солара черпи слънчева енергия и нас начерпи с гореща вода. От истинското слънце. От истинското слънце. И сега, от тук идва слънцето. И това е главната фасада на къщата. Тук има един така наречен плочник. На който би трябвало да си прекарваме времето, когато имаме една Играйте за плочки. една добра сянка. Сега нямаме и добра сянка, затова обикаляме около къщата, според слънцето. Да. Примерно, и от тук се влиза в кухнята. Това е един комарник. Ето сега влизаме в къщата, където две красиви Комарник от... жени, по щастлива случайност, едната е моя съпруга и по-още друга щастлива случайност е съпругата на Жугър. Имаме удоволствието да ни режат български домати, посадени в Нойзедълзе и закупени от наш марк в Виена. Босилика си е автентичен и лукът. Какво значи автентичен? От тук. Босилика. Това е босилика, Базилико. Босилика и лука са от производството на градината на Миленка. И Тошко поливането. И Тошко. Аз само поливане. Не показа градината на майките. Градината непременно. Ти може би градината трябва да снимаш утре в изгрев слънце. Прегряхнах от това викане. Не викай, то се чува. Това тук беше и всичко картофи, тази груба. Тази част изглеждате по този начин разнибичкана, защото гоних попово прасета. Затова я бях изринал до коляно. И сировил. Попови прасета не ми останало време да продължа войната. Затова по този начин изглеждаш. Иначе си беше съвсем нормално. Тук беше пак картофи, тук е картофи и тук нататък чушки, босиликум, хрян ли е? Какво е това? Какво е това? Милко, какво имаш тук, мър? Тук има някаква ряпа. Целина. Люти чушки, по-малко люти чушки. Тук отдолу под пердето се крие рубина, котката рубина. И има и зеле. Завито е с така, за да не кацат пеперуди и да снасят яйца. Тук имаме, не знам какво имаме. Това е босилик. Това е босилика, ран босилик. А това е австрийски прас. Това е австрийски прас, голям прас. Тук е кромида, дълбок. Дълбок? Не, то навънко. Да. Тук това е обратната вода, шахтата. Айде ни показвай сега. Няма да я показвам, ще да я покажа. Да. Изгледа? Да, изгледа. Утре ще има пак, защото тук Тук е изгледа, като седиш, както виждаш, майко, няма никой около нас, който да ни се скара или нещо да ни попречи, или ние него му да попречим. И пак вътре. Той заредил бъдиците, пием ракия, нали? Милко, ти продължавай сега нататък. Може утре тук да... Милко ще прави, аз няма да правя.